Как се стигна до тази възможност, която осигурявате за двама млади български шахматисти да се включат в интернет курсове на екс-световния шампион Гари Каспаров? В шахматния спорт тренировките по интернет са нещо много обичайно и много популярно. Практикуват се от най-известните треньори и академии по целия свят. Също и много български гросмайстори работят като треньори в интернет. Една от най-популярните академии е академията на бившия световен шампион Гари Каспаров, която предоставя такива онлайн уроци. А идеята за предоставянето на един български младеж и на една девойка дойде от члена на управителния съвет на спортния клуб по шахмат Шумен Илиан Хараламов, който просто предложи да се даде такава възможност за досег до една такава престижна академия, каквато е тази на Каспаров. Проведе няколко разговора с фирми, които той не би искал да се афишират, и по този начин се стигна до обявяването на този конкурс. И за да бъде конкурса справедлив, се определиха с тяхно съгласие, разбира се, и даже с огромно желание, трима представители на комисията по детско-юношеския шахмат към федерацията, двама представители на Шуменския шахматен клуб, и по този начин се сформира едно жюри. Всеки ще даде своите предпочитани имена и по този начин ще бъдат определени победителите. Кои са критериите, които ще следвате в оценката на кандидатите? Разбрахме се така, че всеки член на журито по свое собствено усмотрение, без да има единни критерии, трябва да посочи две имена. Аз предполагам, нали, че се стигне до консенсус, но ако все пак се получи някакъв спор, не е изключено да бъдат предоставени повече от едно наставане, и това сме го говорили също. Гари Каспаров е един от най-доминантните шахматисти в 20 век. На какво още се дължи обаянието му? Защото всеки един професионален шахматист, вярвам, би искал да се докосне, па макар и само в рамките на интернет общуване до него. Гари Каспаров е най-голямата легенда в докомпютърната епоха, заедно с Фишер и Анатолий Карпов. Той промени коренно отношението към шаха като неатрактивен спорт. Неговия стил на игра беше изключително зрелищен, изключително наситен, така емоционален, много импониращ на състезателите с комбинационно виждане. Изобщо той е един наследник на комбинационната школа, нали, от времето на Михаил Тал. Докато, примерно, неговия предшественик Карпов беше представител така на един много изчистен, бих казал, сух стил в шахмата, и затова Каспаров си остава легенда. Настоящия световен шампион Магнус Карлсен е повече представител на школата на Карпов и може би така за това има един лек отлив в шаха. Нека да си припомним, че последния матч за световно първенство имаше прекалено много ремита и по-скоро се играеше така на изчакване на грешка. Нещо, което Гари Каспаров така почти не позволяваше в своята практика. Истинският хубав, атрактивен шах предоставя много емоции, именно атакуващия шахмат, в който човека, който поема риска да атакува, естествено, нали, е готов и да претърпи някакви загуби. Нали. Но това е истински атрактивен шах, който привлича многобройната публика. С тази инициатива на Българската федерация по шахмат 1928 и шахматен клуб Шумен, нараства ли престижа на този шуменски клуб? Все още се коментира проведената национална купа в Шумен, 6-я мемориал Стоян Иванов, че такова нещо като организация и условия отдавна не е правилно в шахмата в България. Турнир, нали, в който шахматистите да играят при такива хубави условия в голяма спортна зала с идеални изобщо, нали, така, условия за изява, не е нещо, което се прави всеки ден. И по този начин аз смятам, че позициите на шуменския шах при формирането на новия спортен календар са много големи. И лично моите очаквания са, че някой вече не е като национална купа, някои големи шампионати могат да бъдат случени в Шумен. Доколкото знам, паралелно върви ремонта на новата сграда, която е предоставена на шуменския клуб. По разгъната площ в България, такава площ на шахматен клуб, доколкото ми е известно, не е предоставена никъде. Общо взето клубовете по шах се намират в така доста по-малки помещения. Силно се надявам, че когато започне дейността на клуба в тази нова сграда, ще има много, много възможности, както за турнири, така и за тренировъчна дейност. И смятам, нали, че този труд, нали, който бъде положен, изобщо това вложение в базата, няма как да не даде резултати.